Рисуваме стъпка по стъпка една Фрида Кало, която е голямо предизвикателство за всеки художник, творец, защото самата тя е такава, една изключителна жена, която дълго време така аз се притеснявах да започна да рисувам като неин портрет, но винаги оказвала също влияние в моето творчество. So today I'm painting Frida Kahlo's portrait. Iconic image, woman, lady, artist. I was for a long time a little afraid to start to paint her, but she has a huge impact on my way and creating and painting. So finally I decided to start to paint her.